Добър ден! Днеска сме в FIFA 16 демо. Днес сме в FIFA 16 демо и ще играем Foot Drafted. Така. Избираме Барселона. В демото Ultimate Team. Тук на Ultimate Team може само Foot Draft. Това е много хубаво. Каква схема да изберем? Така. И аз тук ще заложа на ето тази 5-2-2-1. Не искам 4-3-3. Меси Роналдо. О, тя го силва. Ще избера Кристиано Роналдо. Тук кой ще изберем? Кой ще излезе? Ами аз и без това Гризман много го уважавам. Дай ми тук един Меси и я бати атаката. Меси, ето! Леле, какъв Foot Draft. Айде, Ракитич. О, леле, какъв драфт сам за сега. Тук ще избера този за Chemistry. Тя го силва. Ужас. Еми, тя го силва за този път ми се пада. Не вярвам повече ми се падне. Масчерано, yes. Така. Тук Ботенг Тери. Не. Ми взем Ботенг. Не, защо? Много съм взе. Без иска го взех. Извинете. Манданда. Взема Манданда тук. Направо 87 Chemistry. Така. Тук се надяваме някой добър. И взема Андре Гомес или Кастър. Ами по-добре вземем тоя. Не знам що. Така реших. Филип Луиш и Жорди Алба. Вземем Жорди Алба, разбира се. 96 Chemistry трябва да махнем ето там защитник. Втори вратар. Тер Стеген. Ето това исках да видя. И готово. 100 Chemistry само от онзи защитник да го махнем. Годин. Отива на място на ония гадния тъпия защитник. И се оправят нещата. Давид Луиш ще вземем тук или Миранда. Ами Давид Луиш според мен е един много добър защитник. Малко съм 85 точки. Идиот се трябва да пълна 82 според мен. Те го дигнаха заради световното, мрялото световно. Дъгост Коста или Сонг. Еми аз мисля да взема Сонг, защото е като песен и от Барселона. Тук Аубамеянг или Недредо, или Адри. Не, исках Адри, сама без исках. Ел Шарави тук, да. Да, Ел Шарави повече. Ел Шарави го харесвам. Кико Касила, или Бенетик, или Тери. Ми ще вземем Кико Касила е така. Тук ще вземем първия, че най-ме кефи. Серхио Рамос. Максуел тук ще вземем. Много добър. Култиньо! Yes! Култиньо много го исках. И сега тук ми дай Неймар. Неймар ми даде. Взема Забалета. 84 рейтинг. Но сега ще го направим по-голям.
И по-мощен, денонощен. Взем Гьоце и оставаме тук. Така. Това е... Ко? Сега. Стойте, че тук се закачих. Сега тук ще взема Каутиньо. И идва Каутиньо. Ето. Тук така. Така Каутиньо. Ето така. Така. Тук идва Варан. Така. И тук е за някакво 81. Или сила. Или Демпси. Ето го 85. 85. Вижте ми се стават само. Вижте го отблизко. Вижте атаката. Роналдо. Гризман, Меси. Това ми е отборът. И това ще бъде този клип и чао-чао.